моята курвата мръсна. Знаеш как долната? Ма вратата с кой бият? Не знам. Имате една машина специална Абе така е кривото човек. Само да влизаме и вратата става така. Каска, автомат. Каската, тук пистолет има на градите. На гърба има пушка и държи автомат в ръцете. Еба си майка. И като го... Те са големи мажи, не. Ще ти пусна да гледаш колко вратата, те високи. Белези съм тук. Тук съм обелези. Така. Той като го фанал тук отзаде, като го вдига, той го държи във въздуха и той се оди бе човек. Викам бас. Накърти баща му. Съм отворен ръцете тук. Така, главата на стената. И се разкачва. Като го изрезка брата и тук. И направо на коленете си падна. Ставай бе мангал, който ти каза да падаш. Който удари бе, що падаш бе? Има ли я фани цевта на автомата? Мале, тия да ме не срещат тук. Ето пара на вратата. Бута, викам, Мишо, открадна обувките си, викам на къла. Дойде маратонки, обувки, всичко. Викам, тази забравя да заключим. А чувам, че са бута. Ставам и гледам само как косата и закрива леко буквите ГДБОП на гърба. И държа едната трапа. Той пред нея, мале, като го иде глоб, затварям веднага, заключвам и слизам от една. Майко... Мале, и гледат и не владат, да не срещат никъде. Само като го видиш, това и тръпа енергията направо. Аз ти казвам, бе, човек. И бой-яко, а? Бой, бе, човек, няма това не може. Дишиме зад врата, направо по очи падаш. Нема, то нема, те са мажи, когато мажи говорим. Първо електромера, веднага видя като... Оттам тръгваш с 3 назаде. Само от електромера. Актът идва веднага, всичко трябва. Връщата в първи клас. Ти последно ги плащаш, Дева, как плачеш? Той няма да платиш, нали като те решат и нямаш ток. И кой плаща? Всичките си платили, кой са го фарали. Платили са. Платили са си, бе, човек. Ласото и айде, се продължава. Абе, той има ласо да го фърлиш. Няма. Как ще се вържиш? Като отрезе до бетона. Идват си, после, като се хватиш, идват и те връзват пак. Нема. Не става, бе, човек. Това не тия работа. Пред всеки ход по двама. Само вика назад. Асир, яка. Цялата Асир, малка. бе, всичко вътре, бе, човек. Всичко навътре, бе. Няма един да... Какво ще правиш там? Ще те пребият. Как ще излизаш? Само прави така. Бегай назад, влизай вътре, затваряй въртите и той вътре. Нема да вълка никой да видиш из улицата. Пиле да му види кучета, да му видиш на улицата. Мисля си пали майката,